Здравейте на всички, казвам се Денислав и добре дошли в канала на My Skin Space. По принцип, ако трябва да съм честен, не съм имал чак такъв голям проблем с акнето, но знам, че много от вас сте се борили точно с това и знам, че това е една тема, която много рядко се засяга в социалните мрежи. За наше щастие обаче, днес на гости ни е един прекрасен инфлуенсър, Люси, която не само си говори открито за проблемите, които имала с акнето, но има наръчник за това. Много ти благодарим за това гостуване. Наистина за нас означава изключително много. И аз благодаря за поканата и че ще можем да си направим един такъв откровен разговор, свързан с акнето. Искам да те попитам, кое беше най-тежкото за справянето с акнето? Самото акне или по-скоро как се чувстваше в собствената си кожа? До голяма степен и двете. Просто защото акнето, освен че влияе на увереността на човек, то е видимо за всички. И всички знаем как когато има нещо, което ние не харесваме съвсем в себе си, смятаме, че всички се фокусират само единствено върху него. И именно така и с акнето. А пък при мен имаше една мисъл непрестанна, че нещо в тялото ми всъщност не е наред и кожата ми отговаря за това и тя всъщност ми дава този знак. Така че от всички аспекти беше неприятно, защото непрестанно се получават едни такива разговори, хората те питат, то това не е ли само за тинейджери, какви са сега тия пъпки, не си ли, какво ядеш, спри да се гримираш и най-различни съвети, които те заливат непоискано. И всъщност, освен че влияе на теб самия, всяка сутрин, когато станеш пред огледалото, непрестанния натиск и непоисканите съвети също са едно от топ 3 неприятните неща, с които човек се сблъсква. Не, имам чувство, че когато самите ние решим, че нещо е края на света и този проблем е огромен, се капсулираме някакси в един наш си свят, в който почваме да получаваме все повече и повече информация. Нали, с това колко са достъпни социалните мрежи, как всеки може да напише нещо по твой адрес или както ти казваш, ти даде неискан съвет, е много лесно да изпаднеш в една крайна спирала, в която просто не виждаш изход. Но пък поне със сигурност това, което ми прави впечатление при теб е, че ти си се справила с цялата тази стигма и си успяла да изплуваш на повърхността. Но ми е интересно дали си спомняш преди години, дали е имало моменти, в които не си се чувствала добре в кожата си и заради това не си искала да излезеш навън. Да, имало е доста такива моменти. Смятам, че всеки човек, който има или е имал акне, знае за какво говоря. Спомням си няколко много ясно. Например, 15 септември, първи учебен ден, всички след това отиват някъде. Ти си се гримирал, наплескал си всякакви продукти върху лицето си, просто да го скриеш и след това искаш да се прибереш просто и никой да не вижда кожата ти, защото особено при мен като жена, тогава момиче, беше много неприятно и много ме натискаше по суетата и всъщност исках просто да се прибера, да се затворя, но в един момент видях, че това е проблем на много други хора и разбрах, че никой не гледа тях. И просто започнах да приемам, че това е състоянието на лицето ми в момента, това е период, който ще отмине и аз не мога да изпускам моменти от живота си и да се подчинявам просто на едни несъвършенства по лицето си и да губя прекрасни пътувания, моменти с приятели, с семейството, само единствено заради състоянието на кожата ми. Така че такива моменти има много и мисля, че всеки е имал. Въпрос е, че отминават и не са вечни. Да, със сигурност отминават, но за момента, в който си се намирала или се намираш дори и сега, както казах, всичките усилия са вкарани в това да се опиташ да прикриеш това несъвършенство и в крайна сметка можеш и да си навредиш на себе си. Хората стигат до нива, които не са окей, нито за физическото, нито за менталното здраве. А когато си била в училище, твоите приятели подкрепяха ли те, опитваха ли се да ти помогнат по някакъв начин, даваха ли си неисканите съвети или намери някаква утеха в тях? До голяма степен много от приятелите ми също се справяха със същото. Нормално е в тази възраст. Не смятам, че е някакво изключение да имаш акне в пубертета. Естествено е имало някакви непоискани по-скоро коментари по адрес на хората, които всъщност имаме акне. На мен никога не са ми влияли по начин, по който смятам, че на много хора влияят, просто защото винаги съм знаела, че е период. Дори в семейството ми сме говорили открито за това, защото и аз, и сестра ми, и други членове на моето семейство имат и са имали акне, така че
винаги съм знаела, че ще мине и съм имала примера, че това минава, но смятам, че хората могат да бъдат доста жестоки и коварни и ти като човек, който се занимава с социални мрежи, знаеш за какво ти говоря. При мен мащаба сигурно е доста по-незначителен, сравнено с при теб, но хората, освен че дават непоисканите си съвети, те дават и непоискани определения, без да знаят всъщност дали човек от среща няма да го заболи и дали не е нещо, което е, може би, най-голямата му несигурност, но ние като хора, които се занимаваме с социални мрежи, сме поели тази отговорност в крайна сметка. Да, и смея да твърдя, че на мен изобщо не ми влияят тези неща и ако мога да дам съвет на всички, които слушат и гледат, той би бил изобщо не ти пука. Със сигурност, да. Със сигурност човек не трябва да се влияе от чуждото мнение, особено когато критиката изобщо не е градивна по абсолютно никакъв начин. Но понеже ти спомена, че всички сме преминавали през подобни ситуации, със сигурност в училище, когато започвах с всичко, с социалните мрежи, усещах една такава критика, която нямаше как да не ми повлияе върху самочувствието и това как се чувствах в училищна среда. Да. Когато всички се опитват по един или друг начин да те потъпкат, да те откажат от всичко, което ти носи някакво удоволствие. Но хубавото при теб е, че си имала добрият пример от близки и роднини, но какво би посъветвала хората, справящи се с този проблем, дали в училищна, дали в работна среда, на които им се отразява това на самочувствието, на начинът, по който се чувстват в самата среда? На първо място, може би бих ги посъветвала да бъдат търпеливи, защото нещото, което при мен беше ключово, е търпението. Търпението да повярваш и да изчакаш рутината, която ти е изписана от специалист, да подейства. Търпението, това възпаление, което се случва в тялото ти или просто на лицето ти, да се успокои. Така че нещото, което е трудно да се научи, напълно осъзнавам колко е трудно да се научиш на търпение, е това. Това е съвета, който мога да дам. Просто бъди търпелив, защото не само с акнето, а с всичко в живота трябва да проявяваме търпение, защото не всичко зависи от нас. И това е най-трудното нещо, когато човек има акне, да осъзнае, че не зависи от теб. И да, ти можеш да спазваш рутината си, можеш да се храниш перфектно, да спортуваш и всичкото това, но кожата ти да не се повлиява. И тогава просто трябва да се научиш на търпение. Защото аз знам какво е години наред да изпълняваш рутини, знам какво е да си купуваш продукт сред продукт, да се връзваш на всеки тренд в социалните мрежи, защото те са много и ни заливат. Даже има много абсурдни такива, които след малко ще ти разкажа да се посмееш. Но ако не си търпелив, няма да се случат нещата. Сега като каза търпение и трендове, няма как да не преминем към следващата тема, която съм подготвил, и това е точно за TikTok и за социалните мрежи. Знаеш колко много видеа излизат на всички на For You страниците? Да. Как винаги се пропагандира, че може да постигнеш много добър резултат в рамките на няколко дни, пък дори часове, но ако това е възможно, дори не знам какъв продукт хората са склонни да си слагат на кожата. Искам да те попитам като цяло за TikTok трендовете като цяло в тази индустрия, в тази сфера. Да или не? Зависи. Защото има такива, които са въведени от специалисти, от дерматолози и наистина работят. Има и такива, които са много абсурдни. Да мажеш лицето си с чесън, например, е един от тях. Да. Тъй като чесън със сигурност има антивирусни и антисептични свойства, обаче поставен върху лицето, той може да причини изгаряне. И това беше един тренд, който се беше въвел до някаква степен, но смятам, че той по-скоро е неработещ и дори опасен. Но смятам, че ако човек отсява информацията, която получава в социалните мрежи, а тя не е никак малко, би могъл да достигне до сериозен прогрес с кожата си, просто ако се научи да отсява и да следва хора, които наистина са специалисти в сферата или споделят опита си и да оценява риска, защото чесъна крие своите рискове. Добре, а освен този тренд с чесъна, можеш ли да споделиш с нас някакви други абсурдни TikTok трендове или пък Instagram трендове, които си срещала?
Да, аз даже справяйки с акнето съм ги търсила, не просто са ми попадали, нали? Защото то в един момент, когато кожата ти изглежда по този начин, ти търсиш спасение, готов си да инвестираш всичките си пари само и само да мине и си готов да опиташ всичко. Ако ми бяха казали да взема кал от парка и да си я намажа на лицето, щях да го направя. Абсолютно откровенно ти го казвам. Да, в името на това да се оправят нещата. Но освен да се маже чесън, съм срещала да се ядат примерно 6 или 7 скелитки на ден, което освен да отблъсне околните, не мисля, че би имал някакво друго действие на тялото ни. Но коя съм аз да казвам? Не съм го пробвала. Със сигурност голям проблем в момента са може би AI рекламите. Защото младото поколение мисля, че до известна степен сме започнали да различаваме кои реклами и кои неща са създадени от изкуствен интелект и кои са истински хора. Но примерно поколението на нашите родители мисля, че е доста по-податливо. Да. Не знам твоето мнение какво е, дали си попадала напоследък на такъв тип реклами, понеже аз бях на пътуване в Корея и в Япония и в момента, в който влезнах в профила си там, мигновено бях залят с всякакъв вид реклами за чудотворни продукти, които едва ли не с едно намазване трябва да ти оправят всеки един проблем, което е, меко казано, нелепо. Да, няма такива. Да, със сигурност няма такива, така че наистина трябва да отсяваме информацията, която ни е подавана на ежедневна база. Но пък смятам, че в социалните мрежи има и другата страна, реално на полезните съвети, на тестваните рецепти, на откритите разговори, както е в твоя случай. Да. И по-скоро искам сега да върна един тренд, който сигурно и си попадала, може да ти се е налагало да правиш, твоята сутрешна рутина или вечерна рутина. И искам да ни кажеш, трябва ли да ни е изпълнена рутината с безброй продукти или по-скоро с перфектните няколко стъпки, които са за индивидуалната кожа на всеки? Да, моя опит показва, че не са необходими 12 стъпки и до ден днешен се придържам към тази своя рутина. Имам добър измивен продукт, който можем и да видим на масата. Използвам него, тъй като освен, че ми почиства много добре грима, усещам кожата си почистена в дълбочина. Това усещане, което е да искаш просто да пипнеш лицето си и да нанесеш някакъв хидратиращ продукт, защото го усещаш чисто, без омазняване, без лъщене и грима да ти е стрит. Това е нещо, което аз не бих заменила за 5 други продукта. Търся го в един продукт. Освен всичко, повечето хора имаме забързано ежедневие. Никой не иска да седи в банята си 40 минути да маже някакви продукти. За мен лично грижата трябва да е с малко продукти, но качествени. Така че тези всички трендове не са нещо, което намирам за истина винаги. А като каза AI и поколението на родителите ни, майка ми до ден днешен ми праща непрестанно рилсове в Инстаграм с AI генерирано съдържание на някакви танцуващи кучета, котки. Тя не може да разграничи кое е AI и кое не е. Така че ти в Корея си знаел, че това е AI, но по-възрастните хора гарантирано са отишли да си купят подобен продукт, който маха бръчки, да кажем, или нещо подобно. Да. И те самите реклами са направени изключително реалистично. Аз мога да видя разликата с истинска реклама и създадена по изкуствен начин, но е шокиращо, че трябва да преминаваме и през такъв тип обучение. Дори е плашещо колко реалистични стават нещата с изкуствен интелект, но както и ти каза, има и истинско съдържание, изпитани рецепти, изпитан опит, хора, които не се срамуват да покажат несъвършенствата си. И смятам, че всъщност това беше нещото, с което аз стартирах социалните си мрежи, момента, в който приех акнето и си казах, много хора имат този проблем. Ако ти не можеш в момента да се справиш с него, поне бъди полезна на другите. И започнах да споделям своя опит, неща, които тествам, продукти, грижа, рутина, навици и всъщност толкова много хора ми писаха, че имат този проблем. Те бяха безброй много. И именно защото не мога да отговоря на всички по-отделно, създадох наръчника, за да е много по-лесно да им кажа какво правя, какви продукти използвам, колко често. И така установих, че докато съм полезна на другите, всъщност превърнах дефекта в ефект. Защото аз започнах да давам от себе си своите знания и постепенно акнето просто ми мина, защото спрях да се фокусирам изцяло в него. И започнах да гледам на живота по друг начин. Със сигурност, не знам дали ти е направило и впечатление, че много от подрастващите, когато идват, примерно, да се снимат с теб или пък се снимат с приятели, се опитват да си прикрият лицето или пък слагат емоджита, което за мен е изключително лош пример, защото всички трябва да се чувстваме комфортно в кожата си.
трябва да знаем, че сме заедно общо взето в тази борба, че всички сме преминавали през една или друга степен, нали, и сме се сблъсквали с проблеми с акнето. Но ако трябваше да дадеш твоите 3 съвета за това как да излезеш от този майндсет и да не се фокусираш изцяло върху това, ами по-скоро да си живееш живота и да полагаш нужната грижа, какви биха били тези съвети? Първия със сигурност остава търпението. Търпение на първо място. Търпението, цял живот се учим на търпение. Да, и тук се учим на търпение. Още работя върху това. То цял живот си се работи, да. И животът ти предоставя непрестанни тестове, така че докато не се научи човек, е така. Втория съвет, може би бил, и той пак от моя опит, защото акнето ми настъпи вече и в по-късния етап, т.е. 2 пъти се връща, 2 пъти се уча на търпение, всичко се повтаря. И втория път бяха едни от най-хубавите ми лета и години, студентските ми лета. Изобщо беше период, който знаех, че изпуснали, не мога да върна. Нито ще върна с тези мои приятели и компания да сме на една вълна, да искаме да излизаме, да забавляваме, нито някога ще ми се даде възможност отново да преживея това. И просто си казах, това е просто една кожа и ти си красива всякак. Да, това е най-важното нещо. Което мога да дам като трети съвет е човек да поработи на увереността си отвътре навън и да разбере, че околните не забелязват нещата така, както ние, и много често катастрофизираме и глобализираме някакви наши проблеми с идеята, че всички наблюдават само тях. А това изобщо не е така и на никой не му пука. Аз мисля, че това е доста често срещан проблем. Вече си има и наименование Main Character Syndrome. Да. Че всеки в своята глава иска да е главният герой. Да. Той си е главният герой за своето ежедневие, но някак си това мултиплицира и всички проблеми, които можеш да изпитваш, както и ментално, така и по външни белези. Така че със сигурност ще взема и аз твоите съвети при сърце, особено тези за търпението, защото напоследък усещам, че ми е много изтънено. Но продължавам напред с следващата ни тема тогава. Добре. И това е кога започна да виждаш промяна върху кожата си? Да. Тя промяната няма как да е за един ден. Няма как това, което виждаме в AI рекламите, да е истина и да се събудим без нито едно несъвършенство. Много пъти съм си мечтала да се събудя и кожата ми да е чиста. И дори ми се е случвало в просъница да стана, да се погледна и да имам надеждата, че лицето ми отново е това, което беше, защото промяната към по-лошо се случва много внезапно при голяма част от хората. Ние имаме перфектни кожи и изведнъж се случва нещо, което предизвиква акне. Но промяната в обратния ред от акне към отново съвършена кожа е малко по-трудна и по-бавна. Промяна започнах да виждам тогава, когато бях консистентна. Бях консистентна с диетата си, с храненето си, с спорта и грижата, да кажем, след спорт, защото аз винаги съм спортувала редовно, но в периода, в който имах акне, не осъзнавах колко е важно след тренировка, без значение каква е тя, да почистиш веднага лицето си. И това някак го пренебрегвах, точно с идеята, че не искам да трия грима си след тренировка, да видят всички моето акне, но е важно да почистя лицето си. И тогава всъщност открих то. Винаги ми е смешно, като някой каже думата революционен продукт, нещо революционно, но аз наистина смятам, че има революционен продукт и то е спрея за тяло на Биодерма, който пръскам след всяка тренировка. И по тялото си, ако да кажем имате акне по гърба, по ръцете, по деколтето, просто го впръсквам и докато се прибера до вкъщи да измия грима си и всички да видят несъвършенствата, аз съм защитена и наистина работи. Съм го дала да го тестват и мои приятелки след тренировка. Знам, че думата звучи много пресилено, но е революционен. За мен със сигурност тези думи, идвайки от човек с такъв опит, си имат своята тежест. Но аз да се върна на това, което каза, че изпитваме загубите много повече, отколкото победите в живота. Това е чисто психологически и се случва във всеки един аспект. Използване и в маркетинга, някакси когато човек получава нещо или нещо се случва както той иска, не се радва толкова, колкото после ще страда, ако ги загуби всички тези неща. Да. Но да, това отново са много важни думи. А кога започна да виждаш промяна по-скоро в самата себе си, вътрешна, нали, чисто като самочувствие, да усещаш, че цялата енергия, целият заряд, който си носила преди този проблем, някак си се е възвърнал и вече не си роб на собствената си кожа и на собствения си проблем? Мисля, че този момент беше, когато стартирах моите социални мрежи и видях колко много хора се сблъскват с това. И в този период дори не получавах никакъв хейт от хората, защото
явно така в съзнанието ми се избистри идеята, че акнето е нещо нормално. Ето тогава започнах да го приемам така и някак точно в този момент беше тръгнал и тренда, че clean girl aesthetic, всички тези неща, хората да сме по-естествени, по-натурални, да се снимат без грим известните селебритита и да показват всъщност как изглеждат. И си мислех, че дори не е нещо нетипично това. Тогава беше момента, когато усетих истински промяната и вътре в себе си, станах по-уверена и... А сблъсквала ли си се за желанието да използваш 50 000 апликации, за да можеш всяка една част от себе си да модифицираш по начина, в който в твоите очи е трябвало да изглеждаш? Защото това наистина е много субективно и всеки вижда себе си по различен начин. Между другото, не. Не съм имала нуждата да използвам някакви филтри, някакви емоджита да прикривам. Естествено, има неща, които, да кажем, не харесвам. Снимам другия профил, например, ако имам пъпка на този, но някак по-скоро го чувствам като предателство към самата мен, ако реша да модифицирам тези неща и предателство към аудиторията ми, защото те искат да видят мен, а не някой друг. И не съм го правила. Това наистина е много мотивиращо, нали? Както за всички зрители, така и за всички наши колеги и мен самия, защото често наистина се сблъскваме с ситуацията, в която всеки иска да изглежда според своите представи, както казахме, перфектен и стигаме до нива, които надхвърлят. Да, дали са абсурдни. Да, или са абсурдни. Да. Мисля, че обаче Gen Z някак въведохме това нормализиране. Да, и да нормализираме всъщност неща, които са от ежедневието. Докато преди това не съм го срещала изобщо като тенденция. Да, със сигурност. Но пък ако сега с този опит, който си добила през годините, с това самочувствие и с тази енергия, с която говориш за всички тези проблеми, можеш да срещнеш предишното си аз, примерно преди 6-7 години, какво би казала? Но да не е типичното клиширано, нали, всичко ще се оправи, нали, трябва да си търпелива. Какво е нещото, което твоето минало аз би искало да чуе? Абсолютно всеки ден, заспивайки, всъщност се замислям колко хора ме търсят за съвет и колко хора ми пишат ежедневно и колко хора се сещат за мен. И това е нещо, което, да кажем, преди 6 години не бих си представила, че ще ми се случи, че ще седя пред камери с някакво осветление и ще си говорим тук за перфектната кожа. Изобщо не съм предполагала, че ще стигне до там. Мащаба на това, което съм решила тогава да направя на шега, просто за да бъда полезна на някого. И по-скоро бих си казала, малкото страх, който изпитвах тогава да започна с социалните си мрежи, да покажа кожата си, да го забравя. Защото след 6 години нещата няма да изглеждат така. Естествено, търпението, го казахме, няма да се клиширам, но бих си казала да не се притеснявам да покажа себе си, да покажа това, което имам да кажа и нещо подобно. И да бъда благодарна. И да се насладя на процеса. Защото в ежедневните неща, мислейки за следващия ден, мислейки за ангажиментите си, човек забравя да се наслади на момента тук и сега. Например, ето тук и сега как си говорим. Защо да не се насладя сега на този момент, а да мисля за нещо, което трябва да направя после. Да. Но въпреки това, нали, вече говорихме за миналото, но ако в този момент трябва да напишеш няколко думи за бъдещето ти аз, как биха изглеждали пък те? Ще кажа, много ще си готина, да знаеш. Това ще си кажа. Това е наистина право в целта. Добре, наистина много благодарим като цяло за всичките съвети, за целият твой опит, който сподели с нас. Отново да благодарим и на всички зрители на My Skin Space и да им кажем, че не сте сами в борбата с акнето. Ние сме тук, даваме колкото можем съвети и полезни tips and tricks, видеа и всякакъв такъв тип неща, които можем да споделим с вас, искано или неискано, както вече разбрахме. Но ще се радваме да останете с нас и следващата седмица. Защо? Може да ни споделиш? С Русина, която е професионален гримьор, ще си поговорим за акнето и грима. Тя ще ни сподели няколко тайни трика, хитринки и неща, които трябва да не подценяваме в грижата за кожата си преди поставянето на грим. Така че не пропускайте да останете в профила на My Skin Space, защото има още много интересни неща.
Не забравяйте да се абонирате и да напишете долу в коментарите какви други теми искате да засегнем. Отново много благодарим и ще се видим в следващото видео пак.